Здравейте да хора, аз съм Виктор Слев и днес отново ще цъкаме Fortnite с приятел, който е същия като в миналите два епизода. Може да се абонирате, да оставите един лайк и да се насладите на геймплея. А, между другото, не става без камбанка. И не ви карам да се абонирате, нищо да оставите лайк. А, може и да коментирате нещо. Отговарям на всички коментари. Ако са въпросите. Добре, сега ги мажем, нали? Да. Аре. Васе? Да. Между другото, брат, имам един глайдър, който не знам сега дали са му оправили бъга. Даже те са двама, бяха по-бързи от другите глайдъри. Някой по... Един, на един хит убит. Снайпер някакъв се казва. Що скочих по мен, брат? Тук няма оръжие. Смисъл има, ама... Брат, човек с помпа убит. Мале, той има много силна помпа, брат. Точно се е паднал от какво умря. А, ти си умел това оленче. Ей, сега идвам по тебе. Само да хвърля те раунти да... Не знаеш. Има хора. Изчакай малко. Мале, брат, много съм зле. Брат, много съм неточен. Чакай да ги избиваме. Тък му ще я да спаси, бе. Гати. Не, няма да взема. Те. Сори, ама не можах да те спася. Сега ще отворим сейфа и всичко ще е окей. Дайте всем капаната на съпредпаза. Е, брат, ама в сейфа ще има много въжа, брат. Не мога че я дам. Е, хора да знаеш те, че бързо следвай ма, следвай ма, следвай ма, газ, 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 идвай тука, идвай тука. Чупи, чупи надолу. Сейфа, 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 газ, айде бе. Идват хора да знаеш, пази се. А, не, ти отваряй сейфа, че нямаш оръжие, газ. Всеки момент ще дойдат, чули, бързо изземай колкото можеш и... Просто газ, разбираш ли, има хора, куче мога да ни убият. Ай, пъвше. Аз се крия, да знаеш, всеки момент ще дойдат хора тук. Прекоча, правиш и сега ще наубиват. Щупието и, щупието и, бързо. Айде, супер скупме. Да ходим ли да ги бим? А, моля патрони за М-ка. За М-ка. Може? А, благодаря ти много. Има хора, да ходим ли да ги бим? Отиваме на 3, 2, 1. Внимавай. Тук има хора, така че не се подвеждай. Не сме само ние. Още патрони такива, каквито ми трябват. Чувам ги, наблизо са. На те си ми трябват патроните.
Е, там аз не певиш, ако искаш го вземи. Е, там. Е, там аз го убих. Нали много обича снайперите, че вземи си. Аз видях хора. Не съм пиш. Е, там, е там. А, не, то ми се, то, те отдавна са, са махнали. Дай да ходим. Имам кръш падове. Хора, да, хора са. Убит. И аз ги избих. Брат, те бяха... Хубаво не даде сейфа. Не те чувам. То хубаво не даде сейфа. Да. Нищо не ти чувам. А, човек! Давай, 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 ще ма стреля той. Ега. Нищо не ти чу. Ама брат, ти нищо не ми казваш. Брат, нищо не ти чувам. Аз няма да говоря, бе. Не бе, говори, просто много зле те чувам. Искаш ли, ела да ти дам минита. Христоф, ела да ти дам минита. Не, чакай, не го чупи без мен, чули? Въпреки, че то не ми е много важно, ама може чакай се пак. Ти си го щегава. Хайде, колата. Да, клип няма да го качваш. И ще го кача, ама като... като... и като... като... ще го кача, зависи какво да правим. И ще отчим за една пратка, може да падне нещо хубаво. Първен човек? Да, е бил. Да се намесвам ли? Окей. Okay. Стреляй го, стреляй го. Браво. Къде му прат? Пратката е в Саути, ама ела следвано. Кажи, ако ти трябва нещо. Да, ма имам, ама искам да ти кажа, че но и други хора ще искат, те, че може да има хора там. Хайде, взема я. Айде взема я, че зоната ще дойде. Кот са падна. А, хубаво! Аз ти казах, брат. Един я губих. Е, си го убила дома. Ела тук, ела тук, ела. При мене, ате. Невай, невай. Бъв, защото има и други хора, аз ще дам да се хилнеш. Значи вземаш е това, е това медкит. И е тези две мита. И идваш да се бим, като ги спиш. Аз ще имам да, да се бия. Еми, аз ти дадох, бе.
Нека де са. Абе, тука наблизо са лагат. А, ето ги, а те ма стрелят. Кога, какво правят те са? Ево, човек. Добре, може ли си няма? Не знам, брат, аз не ги виждам, аз само ги чувам, че са ми наблизо. Биги сега ти. Ей, ей. Ей, браво, бе. Има още, има още, внимавай. Браво. Ай, има още, чакай да писам. Добре, браво. Дай спрей, този бих чекал. Побързай, че зоната идва. Добре. Зона. Имаш ли лънчпад? Да, слагай, ама не там, не там, не там. Служи го, служи го. Ама, нали от твоя пратка, къде е тога аз? Добре, ходим. Ходим към зона. Може ли патрони за помпа? Да, ама като влезем в зоната. Патрони, за какво ти трябват? Помпа ли? Ей, че за помпа. 56. Да се качим на лодката, какво ще кажеш? Един чу. А, човек си на мен, чудо. Аз го видях. Бойнелата майца, бе, брат. Не мога да убива такъв. Моля, това какви уважения има. Чая му за я само отпада. Ще дам каквото искаш, ще дам каквото искаш. Само не хленчи, молята. Ама се дръпни малко. Ще дам каквото и да е било. Чакай, това да го убия. Дъкни се. Абе, брат, тега просто не бъгва. Добре. Това е оръжа. Да, ако нямаш снайпер, вземи. Няма. Еми, вземай го. Ари бе, тос не мога, не съм му взял въжето. Тос няма нищо. Да знаеш, зона има лунчпад. Вземай каквото ти трябва и лунчпада. Следвай ме. Стрелята! Бързо е лаза да сложим лунчпада. Много на човек. Еми, ще го убием. Ма трябва да отидем до него. Аз го намерих. 40. Още клакнат. Още 48. На един хите убил го. Ех, как ще ви поснай. А, брат, е много трудно те. Давай. Преди да хленчиш, кажи какво искаш, защото да ти го дам. Става ли? О, синя помпа. О, бият са бързо, отиваме да ги избим. Чакам. Има хора, деца бият са снайпери. Покажи им кой е снайпер, човек. Добре. Ето ги, ето ги, ето ка. Големи са слабаци. Ето ка, виждаш ли ги? Бау! Стреляй, стреляй, стреляй! Е, те са махнаха. Внимавай, че има снайперисти. Ага, на планината, добре.
Меня кладаем на плана. Далее мы используем лунч пара. Эту где аз ги виждам. Ей го слабака идва. Убит? А, има още хора, внимавай. Много са. Еми уби го де. А, брат, има снайперът. Аз... Да, помощ при мене хора. Ай, човек! А, той беше много слаб, бе. Скав! Окей, окей. Аз съм лъншвам. Аз ти имам да се бия, да знаеш. Там има меч. Какъв меч, бе, брат? Имаш най-много чадър да си имал. Има меч за пълните, бе. Какъв меч, бе, брат? Няма мечове в играта. Майко, че си шла, брат. Това ме насилят. Ама аз съм бия с други. Брат, аз съм... Я на мен не трябва помощ. При мен съм много хора. При мен е двама. Ари бе, един е убит. Айде. Ето там това бъде. Браво, вас. 17 кило, кош краеш? 17 кило. Нови...